За днес предложението ми е за пържени чушки с сирене и домати на фурна. Много интересно ядене, което може да се приготви във всеки един момент. Слабо се затопли олио и се посолява. Това е важно, за да не пръскат чушките. Може да видите, слагам ги и слабо нагрявам. Така изчаквам за няколко минути. В противен случай, ако е много гореща мазината, олиото ще пръска. Нарязвам домати, нарязвам и чесън. И сега, леко запържените чушки се слагат в тавичката. Поръсвам с чесън, 2-3, колкото скелитки желаете. И тук е момента чушките да се посолят. Покривам ги с нарязани на купчета домати. Слагам и люти пиперки, но не е задължително. Аромата идва от пресния риган, който може да бъде и сушен. Допълвам вкуса с нарязан магданоз. Най-накрая добавям натрошено сирене. И всичко това заливам с мазнината от пържените чушки. Пека 20 минути в загрята фурна на 180 градуса. Ястието е чудесно и много ароматно. Ето сега и рецептата. Пържени чушки на фурна. Необходимите продукти: 500 грама червени и зелени чушки, 2 домата, около 200 до 250 грама, 2 люти чушки, 2 скиритки чесън, 200 грама краве сирене, 10 листенца пресен магданоз или една чайна лъжица сушен, една клонка пресен ригъл или една чайна лъжица сушен, една кафена чаша олио, около 60-70 мл, сол.